Известни ли ви са факти на политическото преследване на гражданските лидери на националните малцинства, които укриват властите на Украина? Можете ли да дадете примери? Примерите... Аз мисля, че ви спомнах. Арестуваха делегати, които бяха пристигнали за националната рада на Бесарабия. И при това те ги започнаха да арестуват повече от 7 човека още на 1 април за конференцията, която трябваше да е открита. Значи, ако правилно ме разбира, че хората идват открито, повестяват по медиите, а те ги арестуват. Тайно и подмолно. После и след самото основаване на Националната рада също започнаха да изследват безчелно Дмитрий Затули Вечер, мисля, че се казва един. Да, той безследно изчезна. Той веднага на 7 април, един ден след конференцията. Специално за мен, ако мога да... Аз също бях поканен да присъствам на 2 май на митинга в памет на жертвите на една година от трагедията в Одеса, когато изгориха живи над 48 човека. Тогава на самото летище украинските власти ме спряха с полет от Истанбул в Одеса, пристигнах без никакво обоснование, съставяха ми акт за депортация, в който писаха пред турските имиграционни служби, че паспорта ми е фалшив, че аз съм турски, сирийски бежанец, и на всичкото отгоре ми откраднаха и багажа. Аз официално не ми разрешиха, нали, в паспорта нямам, че съм пристигнал в Украина, обаче багажа ми е там. И при което набедиха турците, че те са ми, трябва да се го търся от тях. Аз извадих документ от Истанбул, че ми е загубен багажа, обаче знам много добре, че те самите, че те действат като бандити. Това са граничните служби под контрола на себе. Просто като кръци и бандити. И имам документ черно, бяло, как лъжат, че паспорта ми е фалшив. И се позовават на това, че в паспорта имам печат, че ми е забранено да влизам в Украина, и се позовават на това факта за депортация. Те ме губят в същия момент, когато пристигам на 1 май този печат. Това е пряко с мен свързан такъв случай, който е просто пълно безобразие. Дори се опитват да направят скандал между 3 държави – България, Турция и Украина. И много други. Не можете да пътувате в Украина? Да, в момента ми е забранен достъп до Одеса. Да, до Украина, до Одеса. Аз багажа ми е откраднат там. С личния багаж. За други случаи... Аз бих ви попитала за това дали знаете такива случаи в самата Украина към тези малцинства, специално да кажем към българи, да има такива репресии, така да хората да живеят в страх. Нещо ви е известно. Ако няма случаи, когато едно малцинство репресира друго. Има случаи за неформални организации, които са от партия Свобода, Прави сектор. Трябва да ви кажа, че Свобода дори тя не премина на последните избори процентната бариера. Обаче те продължават да действат техните, тъй наречено Евромайдан, самооборона, които се саморазправят. Те са бандити. Те обявяват, че събират пари в помощ за, като волонтери, в помощ за антитерористична операция. Обаче тези пари всичките си ги заграват, след което се организират взривове в своите офиси, за да заличат следите къде са парите и се грабят за тях. И те дори в Одеса аз не съм видял украино говорящи. Това са руско говорящи, които за тях те нямат вътрешни убеждения. Те какъвто материален интерес, такава идеология ще изповядат. В момента те изповядат нацистска украинска идеология. Те дори от това по-голяма вреда носят самите коренни украинци. Просто се носи по-лошо име за тях. Това е бандитизъм. Грабителство, бандитизъм. Това представляват нацистите в Украина. Те дори не са украинци. Благодаря ви.